Вече над 30 години Миле Китич е на музикалната сцена и продължава да покорява сърцата на любителите на сръбската музика и до днес. Звездата е гост в страната ни дни преди големия си концерт в столицата, за да разкрие повече подробности за събитието. За моите фенове мога да пея, ако трябва и 6 часа без да се прекъсва. Ще го направя с най-голямо удоволствие. И другото нещо, което е важно, защо реших да направя този концерт в България. Коментарите на моя канал в YouTube почти всеки втори и трети от България. И забелязах, че в последните години хората ми пишат кога ще дойдете да пеете в София, кога. Много често задавани въпроси и това беше причината да реша да им подаря един грандиозен концерт. Миле Китич обещава на българската публика невероятен 3-часов концерт с много изненади, а гост-изпълнител ще бъде съпругата му Марта Савич.